Здравейте хора, аз съм Дани БГ и добре дошли в моя клип. Аз го снимах няколко пъти, вече се разбих, обаче изтриха са клиповете и не можах да го снимам, така че започвам от начало. Вие сте пропуснали твърде много, но не искам да започвам от начало, защото не искам да умирам няколко хиляди пътя. Така че започвам се от тук, където се бях, и да започнем с клипа. И само да кажа за коса ми, нещо съм болна, така че извинете. Ще го разведа, но клипове, когато го направих, осъзнах, че съм го изстрелял. Не съм го изстрелял, просто не съм го записал, аз мислех, че записам. И просто не се е запаметило и тъй нататък. Че аз съм на 7 левел и сега чакам да правите още не. Добре, те ги раздаря. Как влезете? Как влезете тук? Влезете в лицето. Така. От начало. Добре, мога ли да го направя розово? Имам в Шет. Мразя го това тук. Гледайте, не може да правя къщи. Да оставя някой бакуци хора, защото не ми трябва. О, чай, тия ми трябват, защото ще направя една фирма за прасета. Тук ми трябва само едно. Кола го оставам. Стрелата също не ми трябва. Тия стакове ги оставам. Така. Що не съм чупила яйцата. Добре. Те също ги махам. Като цяло някои неща не ми трябват и то въобще. Сега да вземем един цвят и да отидем и да го сложим на едната овца, за да стане малко по-красиво и не само бели да вади, нали да раждат. Аз искам да всякакво цветове. Сега цветът ябълница. Не. Малките. Така. Розова имаме. Какво гледаш? Да хапнем.
Къде се заеби? Къде да отиде меча? Ето го. Да ги обръсна ли? Не знам не. Защото искам да стоя много яки работи. И хора, извинете, за дето не кажем много клипове на Майнкрафт, просто се разболях и нямах шанс да снимам. Днеска си казах, ще снимам. Не знам какво да направя там горе. Пишете ми в коментарите какво да направя горе на таванчето, просто там горе. И как да го разкъся, защото много е грозно в момента. Лечи си. Така, нека да дърва, защото аз съм ги направила така. И вече няма да ги има там, защото много му... Те са ми 18 заради дървета, така да ги изчупя. Нарочно съм сложила точно да не се спалват мобове. Така че хора едно много яко дърво ми хареса, така че го оставам него. Го спалвам, за тук ще ми отида една брадва и половина. Аз нямам толкова и повече няма да го правя така. Много хора. Сега ще ви покажа значи толкова добре го направих миналия клип, че ми се направо от смях, но не се е записал хора и тук как се направи. Се отказах, първоначално се отказах да го снимам. Пак записах. Аз направих много хора и за да видите тогава си казах, че го карам в моя хора, да видите в моя свят и си казах, че може да записам тая хора и да, така че тук записвам. Аз направих този хора, когато добре ще го кажа този свят, когато по-голям да. Когато сме на клас Роял, казах да играем малко ластове, защото карахме нови апдейти и искам да какви работи има. Да. И много ще става днес. Трябва да влизам. Но яко се получи там. Много яка гледка хора. Или мисля малко да я разширя тая къщичка, защото не ми хареса. Или може да оставя така, а да направя нещо по-голямо. Не знам хора. Добре, първоначално ще ми пишете в коментарите какво да правя. Аз ще го направя. Опс. Много трудно излизам, май трябва да своето не. Чайте малко. Шет. Лес. Така цяло виждате има много и то доста дърва, така че искам да си направя нещо огромно. Така.
Да, но хора, ако го сложа отпреди, като на вратата, тогава ще влязат вътре. Така че не знам какво да направя. Добре, аз тук да ги сложа, но... Трябва да сложа и тук. Така е по-добре. Така, след тия дърва и влизаме в минута. Така. Като цяло аз тези саплинги ще ги използвам за печката, защото няма много кол. Така че ще ми са нужни. Тук има цяла гора хора, а пък аз си направих сумати дървета. Защо? Се питам. Защото не ми се ходи по-нататъка. Може да има някой зомби. Сетихте се. И винаги, когато играете обясня от таблет или от телефон, могат да играете на Minecraft. Хора, аз мисля да си купя контролер. Имам, не знам той дали ще стане. Така че ще си купя. И тогава ще снимам по-добре. И тогава може да влизам в мините, спаунери, така нататък, защото ще е малко по-лесно. И всъщност дори сега не знам как ще отивам при дракона, в Енда и т.н. нататък. Така че не знам. Само мога сега, нали, не знам как да открия портала. То въобще, освен да си направя портал на креатив. Не знам. Така. И питайте в коментарите защо не снимах. Добре, да не това. Питайте нещо. Дори въобще не дейте питайте, ако искате да знаете. Добре, спирам да сека. Аз не сега ще се върна преди да ще ги отсеча и тогава ще се върна. Да, хора, виждате какво чупих току-що. Това всечкото, да съм го чупил. Мисля, че там вътре има още. И падат ябълки и сега ще видим колко стака. Дърва 54 стака, хора. И поне на земята още няколко. Един стак. Опс. Извинете. И продължават да падат. Буквално за 10 минути изчистих всичко, защото те продължаха да се спалват. Аз не съм ги видяла саплингите, където бяха поставени на земята. И буквално като чупих дървото, едното дърво се чупи до много. Така че да. Чакам майка, ще си... Не знам, ще си взема компютър, стабилно за компютър, хора, за да снимам по-добре. Не съм го чупила цялото и сега ще ви покажа колко стака дърво събрах. Само да изчакате. Да щупя и това, защото няма да се махнат работите. Листата. Добре, станаха 2 брадви, където чупих. 2 брадви ми отнеха, хора. А сега, ако бях направила още нещо, щяха да ми отнемат още повече. Както виждате, те продължават просто. Продължава да има дървета на... Да. Така. Да го щупя. Така. Хайде. Да.
Фак. Не мога да го щупя. Добре, сега ще сложи едно дърво. Така. Хайде! Така. Хора, сега ще се върна. Добре, знаете ли какво? Оставям ги да се висят във въздуха, пък някой ден ще ги махна. Не ми се занимава просто с тях сега. И събрахме хора. Чакайте. Събрахме един стак и 8 сапени. И ще ги сложа на моята къща. Не знам дали ще изглежда красиво, но за украса. И къде ще ги сложиме? Искам да махна стълбите да сложа сапнинги. Мисля, че ще стане по-красиво. Така не знам как. И събрах хора 3 стака и 40 дървета. Къде ми мечат? Ето вътре какво. Преди тук живеех. Шет, къде са? Хайде де! Ще си изключа аутоджъмпа. Ето тук къде живеех, но аз не махнах всичко. Тук започнах една мина, но там има спаунер, така че не ми се там. И тук започнах заради камъка, защото нямах камък. И сега искам да я продължа, но нямам време. Добре, копа малко на бърз кадър. Така. Айрон, хора. Много ми е нужен за в момента айрона. Преди много ми е нужен. Как се изпитах по мините да търся айрон, но ето, че току-що ми се падна. О, супер грабел. Аз искам да си направя пътека от грабел. И да. Чакайте се. Така че аз няма сега да се чувам. Да. Аз нямам точно. Майко, извинете, хора, без да искам го направих. Какво ще да направя да този човек? О, гълто твърде много ме боли, за да говоря. Вау. Тези саплинги ще ги оставя, защото твърде много ме дразнят. Така. И хора, знаете, че по някой път музиката се бъгва, когато правя клипове. Ще ги оставим в въздуха, няма да ги събира. Буквално саплинги има много. Лично аз ще направя... първо да събира фермата, хора, защото ми е много нужда. Защото аз в момента играя с чиманти, така че ми е нужна фермата. Тя се опаща и става нощ. Добре, поставяме ги тези. Хора.
да спирам клипа. Хайде. Шет. Добре, явно ще чакаме. Сега. Заспахме. И да направя пренакъване. Няма да имам бърз кадър, хора. Защото шет, обърках се. Става 20-минутен клип, така че няма да мога да го преработя на време, защото и аз не знам защо. Просто ми мързи, хора. Така да свършваме клипа и да махна тези стемена. Така, супер жълта става. И да, хора, това беше от мен. Вижте къде са саплинга. Шет! Махни се оттам. Дразниш ме. Майче ще ги махна. И да, хора, това беше от мен. Абонирайте се за мен. Харесайте клипа. Гърлото ме боли. И помогнете хелп. Моля ви. Моля. Чакай, че ме настъпах. Извинете, хора. Просто искам да се развивам, хора, да снимам клипове. И да, това беше от... Абонирайте се за мен. Харесайте клипа. И до скоро.